Искате ли зеленчук, който се засажда веднъж, а дава реколта цели 20 години? Аспержите са точно това, но тяхното дълголетие зависи от един перфектен старт. Първата стъпка е да изберете слънчево място с отличен дренаж във вашата градина. Изкопайте дълбока траншея около 30 см, за да осигурите място за мощните корени. На дъното сложете дебел слой богат компост и добре огнил оборски тор. Това е тайната храна, която ще ги поддържа живи и силни десетилетия напред. Вътре в траншеята оформете малки хълмчета от рохкава пръст на разстояние 40 см едно от друго. Вземете коренищата и ги поставете много внимателно върху върха на тези хълмчета. Разперите корените им във всички посоки, точно като пипала на малък октопод. Покрийте ги съвсем леко с не повече от 5 см почва. С напредването на техния растеж, постепенно запълвайте траншеята с пръст през цялото лято. А сега следва най-важното градинарско правило за наистина успешните аспержи. Абсолютно забранено е да берете реколта през първите 2 години от засаждането. Оставете зелените стъбла да израстат високо, за да натрупат жизнена енергия дълбоко в корените си. Вашето търпение ще се отплати многократно, с десетилетия обилни пролетни реколти. Подгответе своята леха още тази пролет и направете най-вкусната инвестиция във вашия двор.